Здравейте! Аз съм Вал Стоева от Фондация Детски книги, Фондация Четене. С помощта на Orange и по случай Деня на европейските автори имам удоволствието да ви срещна с страхотни писатели за деца и тинейджери. И моята гостенка днес е Юлия Спиридонова, изключителна писателка, която пише, може би, във всички възрастови групи. Юлия Спиридонова, освен всичко, е носител на множество престижни награди и е многократно номинирана от българска страна за възпоменателната награда Астрид Линдгрен. Надявам се да ви е интересно. Както и да изглежда един мой ден, каквото и да трябва да правя, никога не съм сама. Винаги съм в компанията на героите, чиято история пиша в момента. И тъй като много често пиша романи, което означава доста дълго време в една и съща компания. За мен месеци, понякога дори години. Била съм много близка с няколко момчета, чието интереси са много различни от моите. Била съм много близка с няколко тинейджърки, както надявам се ще прочетете, когато станете тинейджери. В момента, точно сега, отново съм разсеяна, защото компанията е доста шумна. Всъщност, опитвам се, тъкмо започвам да пиша книга за момче, което е живяло, наистина е живяло, преди 170 години. Можете да си представите, това е един съвсем различен човек, направо като извънземно за нас съвременните хора, което означава, че от мен се иска много внимателно да слушам какво казва, всичките му истории, преживелици, какво ще се случи с него, как изглежда неговия свят. И в същото време, когато трябва да съм толкова концентрирана в това и във всичко, което правя всъщност през целия ден, взе, че се появи още една компания на две близначета, от които мислих, че съм се отървала, защото тяхната история вече разказах и мислих, че ще приключиме с това, но ето, че те имат още нещо, което да покажат, още една беля, която да направят. Тях поне мога да ви ги покажа, за да се засрамят. Едва ли ще се засрамят. Ето, вижте, това са Додо и Диди. Както виждате, те са големи разбойници, карат се, бият се даже. Въобще в тяхната компания е доста притеснително понякога, особено когато правиш неща, които хората на моята възраст трябва да правят, като например да записват разни видеа по поводи или да се занимават с разни възрастни неща и с друга работа и такива разни не до там приятни работи, и в същия този момент се появяват тези две близначета и правят някаква беля. Това е, меко казано, разсейващо и неприятно. Просто престанете, не мога да запиша видеото. Аз не исках да ставам писателка. Не исках да се занимавам с изкуство. Когато бях много малка, тайно си мечтах да пиша книги за деца, но после се отказах от тази си мечта, защото познавах истински писатели и те ми се струваха съвсем различни хора от другите хора и изобщо дори не посмявах да мечтая, че един ден мога аз да стана писателка. Така че бях се стиснала през всичките тези години и започнах да пиша чак на близо 24-25 годишна възраст като студентка, защото се налагаше да пиша вече някакви художествени текстове като домашна работа. И тогава започнах да пиша и след като започнах, просто не можех вече да спра. Имало е моменти, в които не съм имала възможност да пиша. Трябвало да се занимавам с други неща. Например, да завърша образованието си, да държа много тежки изпити, да пиша някакви неща като сценарии, които не са точно книги. И в тези моменти, в които не можех да пиша книги за деца, ми беше много тежко. Просто имах чувството, че ще се взривя.
всичките тези истории, които трябва да разкажа. Те са толкова много и според мен са толкова важни, че просто някой трябва да ги разкаже, някой трябва да свърши тази работа. И така започнах да пиша. Още като много малка имах представа какво означава да пишеш книги и да рисуваш книги, защото баща ми илюстрираше детски книги. И аз знаех, че има такова нещо като ръкопис, който трябва да се илюстрира. Ръкопис, това е написаната книга, още преди да бъде издадена, всички тези страници, на които е написана книгата, но няма нищо друго. Това е ръкопис и аз знаех, че тези ръкописи се пишат от писатели. И всичко това ми беше ясно. Но мисля, че разбрах колко важно е да си детски писател, когато прочетох Пипи дългото чорапче. Много ясно си спомням това време, защото беше пролетна ваканция и аз тогава получих тази книга от една моя съученичка, прочетох я и бях зашеметена как така една книга може да преобърне живота на едно дете по такъв начин. Просто наистина тогава света ми се обърна с главата надолу, точно както Пипи прави, и започна да размахва крака. И аз си помислих, какво ли е да си такъв писател, да правиш за децата такова нещо. И това всъщност ме накара да започна да мечтая много срамежливо и аз да стана един такъв писател. И аз да създавам такива книги, които помагат на децата, които вълнуват децата, които разсмиват децата. И когато едно дете е тъжно, самотно, отчаяно и не вижда никаква светлина, не вижда никаква помощ, независимо, знаете, че помощ винаги има, но ние не винаги я приемаме. Аз да съм тази, която да й даде тази помощ, това е най-страхотното нещо, което може да му се случи на човек. Няма книга, която да ме е затруднявала като дете, защото аз четях много. Четях не само детски книги, четях книги за възрастни, даже дразнех библиотекарката в библиотеката, когато не ми даваше някоя книга и казваше: това не е книга за теб, ти си още малка, това е книга за големи. А пък аз си казах: ние имаме в къщи тая книга и аз там ще я прочета. И всъщност, когато всяка нова учебна година, когато трябваше да четем някакви книги по списък, имаше задължителни книги, аз вече ги бях прочела отдавна и това не беше никакъв проблем за мен. Само една книга не бях прочела, защото по най-глупава причина просто я нямахме у дома, не съм се сетила да я потърся в библиотеката и просто не ми е попаднала. И това е "Война и мир" на Лев Николаевич Толстой. Вече бях чела останалите книги на Лев Николаевич Толстой, които всъщност не се изучаваха в училище, но точно "Война и мир" не бях чела. И имах най-доброто желание, разбира се, да я прочета. Но така се случи, че не успях да я прочета, пак не ми попадна, а пък и да ви кажа, по мое време да отидеш в книжарницата и да си купиш книгата, която искаш, не беше толкова лесно. Всъщност книгата, която искаш, я нямаше в книжарниците и много често в библиотеката беше заета вече от някой друг, така че аз просто нямах "Война и мир". Общото между романа и един пост, където иде, е, че това в крайна сметка е един текст, една история, която трябва да бъде разказана добре. Ще ви препоръчам 2 книги. Те не са нови издания, но така се случи, че сега ми попаднаха в ръчичките. Едната се казва "Вярвам в еднорози". Ето вижте, много красиво издание. Съжалявам, че нямам българското издание, но се опитвам да чета колкото мога повече книги в оригинал. Илюстрирано от Гари Блайт и е написано от Майкъл Морпурго. Той е вече доста известен писател и в България. Мога да ви покажа ето една от прекрасните илюстрации. Виждате ли този еднорог?
Повече нищо няма да ви кажа. Така, и следващата книга се казва Часа на чудовището. Пак нямам българското издание. Часа на чудовището от Патрик Нес. Така се случи, че преди 5 години, ако не се лъжа, излезе филма и аз го гледах. Има филм по книгата. Казва се също Часа на чудовището и е много хубав. Препоръчвам ви и него. Все пак прочетете и книгата. Така се случи, че гледах филма, а пък тогава не намерих книгата и сега съвсем случайно я видях в една книжарница и се сетих, че не съм я чела. Пък аз много харесвам Патрик Нес. Той също има една страхотна трилогия приключенска за тинейджери. Първата част от книгата се казваше "Не пускай ножа". От сигурен източник знам, че Часа на чудовището ще има ново издание, така че следете за него.